вече, като Расо, намираме се в фабрика за градска култура на улица Батайска 4 и това за мен е изложбата на Расо и Милан и Баги с две смъртни чака. Аз съм Тодор Тарасов, нямаме, Милан и Баги в момента го няма. И нека да кажем, че Тодор е един от хората, които основно отговарят за визуалната част на нашото предаване на Жилко и разбира се плакатите, които правим за партиите, за моите партии на Ginger Cat. Точно, имате ли идеи за следващата изложба? Скоро се изложба? Не, но имам идеи за плакати. Добре, покажем Жилко. Радвам се, че работим заедно. Запознавам от толкова години. Владайска номер 4, Владайска река номер 4, фабрика за градско до 100 шога. Да, аз пас 7-те смъртни гряха, Тодор Тарасов и Милан и Баги. Следващите няколко дни ви очаква изложбата, както и альтернативните инсталации на барак и дизайн на барак. Чао от нас!